Ставаме с една веган рецепта. Ще си приготвим едни кюфтета с червено цвекло и киноа. Към тях ще направим един дип от червена леща. Ще започна с дипа от червена леща, но първо ще сложа киноата да се вари, защото става най-бавно. Оставяме да се свари хубаво, ще й трябват около 20 минути. През това време, ето тук имам вече сварена червена леща. Нея ще изцедя и ще започна да приготвим дипа. Ето я вече изцедената леща. Сега ще прибавя чесъна, тахана и подправките. И сега го пасираме. Червената леща е много богата на протеин, затова е изключително подходящ заместник на месото. Дипа ни е готов, сега продължаваме с кюфтетата. Когато режеш червено цвекло, задължително трябва да е с ръкавици, иначе по улицата те спират и трябва да обясняваш на полицаите кой е то червено цвекло и защо си го нарязвал на купчета. Нарязвам цвеклото и после ще го пасирам заедно с лука, магданоза и подправките. Добавям подправките и боба, който ще ни бъде като спойка. Малко канела, кимион и куркума. Сега прибавям хлебните трохи, които ще сгъстят сместа, след което ще прецедя киноата и ще я прибавя и нея. Ето я изцедената киноа. Разбърквам, след което ще оформя кюфтетата. Оформям кюфтетата и си ги подреждам в една тава, за да ми бъде после по-лесно да ги панирам. Тъй като това е веган рецепта и нямаме животински продукти, ще си направим една веган панировка от брашно и вода. Ще стане една кашичка с консистенцията на яйца и ще топим кюфтетата в нея. Един съвет при панирането, бъркаме с едната ръка само в сухите съставки и с другата ръка само в мокрите, за да не си панираме пръстите. Със сигурност пържени са по-вкусни, но пък печени са по-здравословни. Затова ги заливам с малко зехтин и ги слагам на 200 градуса за около 15 минути. След което ще ги обърна и ще ги запека за още 5-10. Ето ги вече готовите кюфтета. Дипа от леща също ми е готов и си сервирам. Това беше нашето веган предложение. Очаквайте новата ни рецепта следващата седмица.